Ужас ли? Няма да се измъчиш. О, майко! Аз почти умрях тук. Супер, айде. Не искам. Искаш, давай. Искай здраво. Давай. Можеш още едно. Давай. Давай. Не. Давай. Давай. Айде, върни. Връщи. Още една, не. Айде, пробай. It was at this moment that he knew. He fucked up. Не. Малко се разколеба след второто. След второто ти се отказа, а не трябваше. Много задържа. Страх ме. Е, за тебе съм. Ме страх ме. Здравейте хора, в новото видео. Аз ще го снимам видео. Аз това няма го правя за рилове. Да, ясно. Това ми е за YouTube. Виждам. Ама ще видим какво ще стане. Чакай, не го мърдай си, сега ще сме наъгъла. Е, това е за тъмнел. Светлината. Там при някакво писано ме за тъмнел да има. Добре, имаме. Давай. Можеш. Давай. Не, става теж. Давай, последно. Още едно. Давай. Ще правиш пак? Да. Давай. Ужас ли? Ама пак виж, ако не бях тук, ще направиш 3. Прави 5. Ще да правя 4. Ще да се мъча на 4, но да се вдигна, на 5-то ще да остава. Аз когато стигам поне до тая час и се затруднявам да стана, аз ще изчакам, обаче ще стана. Къде ти е най-трудно? Обаче ако усещам, че ми е трудно, от началото не се опитвам да ги. Просто оставам ги. Ти затискала ли се тук? Просто ги оставам. Не мога да се. Да, бе, смисъл, оставала ли? Ох, едната пъти, всеки път. Аз до отказ. Е, сега там обаче има яко откази. Чакай. А, така. Я да видим сега тук тия смешни 200 кг, какво ще стане. Оператора зад мен е прави с 220 и е момиче, аз правя с 200, ама ще видим. Women. Не, наистина, струми се, че е много тежка и гадна лек прес. Това. Сега ще видим. Добре, можеш още малко. В смисъл, не беше кое. По изражението ми се струва силно, че е тежко, ама можеше с 220. Така си мисля. Обаче сега няма да качвам. Сега ще направя бек-офф серия, 15 повторения, даже над 15, и ще намаля с 10% от тежестта, което може би ще означава... Колко ще означава? 170 или 180? Абе, ще видим. И пак не ми хареса тази серия. 20 повторения. Нека видим какво ще направи. Няма да се измъчиш. Аз почти умрях тук. Ще се удари, ако стоиш там, не си? Няма. Аз се пазвам. Пеки са. Давай. Леки са. Айде още 5. Ти си на 5. Давай, още 5 можеш. Давай. 10. До 15, давай. Не мога. Можеш, давай. Не отказвай. Ай, ще видиш, че можеш. Давай. Това ме е въздух. Сега си сме. Давай. Още 3. Давай, още 2. Добре, давай още 1. Давай, можеш.
Да, още едно. Не. Е, това може вече да се каже серия. Това беше ужасно. Като че видях физиономията след 13 повторения и си казвам, а, е, това вече е серия. Не мога. Това беше ужасно. И от сам Сурли го видях това с колана. Много удобно. В смисъл, нали, когато правите тук на тази машина и се предполага, че си отлепате таза и кръста от облегалката. А като се вържите с това, с колана на Криси, и няма къде да бягате. Много добре става. Айде, давайте си. Чакай. Давай. Ще ти помагам. Не? Не помагам. Леко ти е. Давай. Ще сложа макса и ще направя докато откажа. Да видим колко повторения ще направя. Ама внимавай как ще се удариш. Ние на вечера ли сме на тренировка? Можеш ли? Ай, повести се! Какво правиме? Стига, не! Много се съсипа. Станаха 20 и нещо и по едно време не мога да дигна, викам, а стига затискай, отварям се очите, ти не го затискай. Да не стоиш много да плашиш така, като си. Давай да. Страх ме. Охо, въобще не си до отказа. Давай. Не се прави. Гадно, а? Давай още две поне, половинки някакви направи. До пълен. Давай. Защо? Кам? Знам, и на мене. Грампира. Боли ли, усети ли ги? Това е доста твърдо, бе. Моето не е така твърдо. Гей! То си его лифтер, ако правиш грешна техника. Като теб, например. Извини се. Кажи, че шега. Извини се. Те хората знаят, че си силна. Я гледай, ти правиш колкото ме. Ама, смисъл сравнително добре, не се излагам толкова, защото тук правиш сигурно от над 70% от момчетата. Да. Правиш повече време. 90 бих казала. Така че аз съм сравнително добре. Що му правя горе-долу с... Така че аз съм правя сравнително добре, нали? Е, ти си най-силният от момчета тук. Почти. Почти. Има един, да, да е повод. Най-гадното движение. Ай, стига глупости. На коя се фокусираш ти? Чакай! В момента се фокусирам да дигна! Леле, колко се убиваш, не мога да гледам! Имаш втори крак! Е, затова всички избягват тренировката за крака. Защото е гадна. You are gay. Абе, аз правих вече 100 крак! Е, сега още е по-гадна. Майко, още 8. Не. О, майко. Ками ги издрита. О, давай сега, искам да направиш... Бе, искай. 15. Искай. Искам. Твоето движение, е по-лесно. Ти си по-ниска. Хатро. Е, това е. Ако искате големи крака, няма да стане с малки дъмбълчета. Не си почнала да се цупиш. Можеш още. Можеш още две. Да, бе. Никога не се цупя на лицето. Навинаги ми е разхадено. Не виждам те. Теп не те виждам в момента. Така да сме мегала, докато си почиваш. Много гадно упражнение. Казвай, сега най-трудно. Фокус. Браво. Давай. Последно. Браво. Ужасно. Знам. Сега знаеш какво ни остана? Задно бедро и прасец, което не е... Тежкото мина. Искаш ли ти кажа, че каква ми беше по-трудно от клека? Да, не говори, няма нужда. No.
хубава шега. I want to die. Ей, това е. Това е. Как си? Много добре. Станаха 26 повторения. Тоест последните 10 са половинки. Но да. Пак става. Аз гледам ти как гледаш. Миналия път оставях и същите килограми, затова ме беше толкова тежко. Така ли? Да! Аз мисля, защо толкова ме боли. Да, това ми е макса. Мама си. Не дай много да знаеш, его лифтерки. Не ме се вижда. Пъсвай това, кажи ми по... Айде, прави бе. Е, сега ще откажеш. Чакай, може да ме те дигна. Казаш... О, не, аз не мога да го дигна. Аз не мога. Не, абсурд. Добре. Много е зор. Айде, последна серия да направя поне и... Ти нещо искаш ли да кажеш? Какво мога да кажа? Какво може да кажеш? Тренирай. Кажи тази тренировка, как ти хареса ли ти? Беше много добре, много приятно. Относно тренировката не мога да кажа, че мога да тренирам през деня. Това ми е убийство. Да, ти буквално стринта беше... Не мога, не съм, ти си този човек. Наобратно. Ето, това е нормално. Мисля, да. Всеки си рутина и си. На вечер по-добре. Да. Една тренировка за вечер ще направим. Да, ще направим. Не знам дали ще снимаме. И ако снимаме вечер, ние ще отим тук 4 часа. Много хора са тук. Да. Така, направихме извод. Извод. Общата тази тренировка може да стане доста по-бързо, ако не снимаме. И да. Не си говорим толкова много. Ама то с тия тежки серии трябва почивка. Да, ние не можем, в смисъл, не вдигаме 15 кила сега. Да. То само един вулгарен сприт схват, какво струва. Да. Това беше много зор там. Да, там беше много зле. Иначе, аз ми беше супер. И на мен. Супер. И да. Тренирайте. Няма какво да ви е страх от тежести. Не се страхувайте, нали? А, така, виждате ли? Тя ви го каза. Да, не се тя не само ви го каза, тя ви го показа. Ама не трябва да се его лифта, нали? Е, разбира се. Защото да. Можете да се прецакате живота. Окей. Okay. Да ви заболи, как мен примерно ме заболя, те е грешка и никой не трябва да прави. Важно е какво? Съня, храната и тренировките. Да, много е важно да почивате. Така че почивайте, тренирайте и хапвайте. Mm-hmm. Кратко, точно и ясно. Това е буквално базата, на да, което всичкото... Основата. Да, основата. Да. Основата. The basics. Това е най-важно. Добре? Отидем правим той ролера? О, не, много ще бъдем. Айде, тук цакнем, трябвате... Си цакнем една снимка и... Винаги най-голямата кифла. Да, ти си най-голямата кифла. Не съм аз. Айде си покажеш краката, дупанците. Не. Нали се пак си тренирал? Ама е добре, нали, светлината? Какво стягам тук, като не съм тренирал горна част? Добре, стягай, какво можеш. Защо имам по-голема крака? Абе, ти какво искаш от мен на вас? Аз ли да имам? Да, кажи ми, кога имаш момче, което имам по-голема крака от моите? Ама аз какво да кажа? Аз постоянно страдам. Така че хора, това ако го кача, хора, я кажете, трябва ли момчето да има по-големи крака от момичето? Да. Напишете в коментарите. Мъж на много жени. Специалиста по лъжи. Що съм специалист по лъжи, бе? Абе, не знаеш ли тази чълга песня? Не, не се слушам. Всеки я знаеш.